Ало, Ела, ела, здрасти. здрасти. Предполагам, защото аз сега знам, че бяхме късно през нощта, към тебе трябва да се обърна да правим документите днес. Да, към мене, В момента към мене. само да кажа, защото ние с Ивелин се разбрахме за 23-ти водач, в смисъл как ще ги внесеш ти. Не е смисъл, ние сме в това, ние трябва да ги внесем, които има пълномощно от партията. Ти нямаш. Да, обясни ми, значи разбирам те напълно, обясни ми, защото аз не разбирам, добре. Мгм. Къде трябва да дойда да ти ги Но донеса? по принцип, аз съм на колелото, ще ти дам един адрес на Джеймс Балчър, но по принцип аз бях поел ангажимент за 23-ти МИР, защото там е важно заради едни хора, така че трябва да го уточня с него. И втора съм сложила една Мария Илиева, а теб ти сложихме на 24-ти МИР. Но аз там ще бъда някъде към 9 и нещо. Къде е това? Това е до Маринела, до хотел Маринела. Ама, чакай сега, в смисъл това не е офиса долу на четвърто. Не е офиса долу на четвърто, но е близко. Там е. Добре. Значи аз Да. там трябва да идвам с, как се вика, с метрото. Да. И като сляза от метрото, кажи ми къде е. Като слезеш от метрото, има Джеймс Балчърс, има една сграда Хил Тауър. Тя е точно срещу църквата. Една зелена Хил Тауър. На втория етаж. Едни хора, които ни помагат, ни помолиха, уж или ще помагат, и изобщо да влезна в политиката. Добре, значи ние го правим заради тебе. Да, в случая да. Добре, аз ли трябва да го попълвам или ти ще ми го попълниш? Ние ще попълним всичко, подписанията така. Обаче може да се наложи да ти дам една декларация по тебе, да те пресрещнат пловдивчани. Добре, чакай се. Чакай, защото първо искам да приключим с това, след това да Напиши датата. Или ако искаш черешна, или 22-ри, че е много хубава. И нали е днеска? Добре, е 24-ти. Но какво беше, извиняй, Бобче? 09-ти, Да. 2024. Виж как гледална дата. Добре. Много ти е сложен подписа, бе, човек. Ако ми трябва някъде да те подписвам. Да. Ивчо вика да, не знае какво прави, след това вика ми, нали така каза? Той не знае. Той винаги казва да, обаче ние сме поели ангажимент. Аз към тези хора. Заради това влизам. Така, ето ти още една. Да. Така и още една ми напиши за всеки случай. Какво правиш? Си знаеш колко ще ми е хубаво. Знаеш, че ще има много такива. Ще съм кифла. Обаче сега ще трябва да ти направя такива декларации, евентуално за Пловдив, да Радо да те пресрещне на кефето. По магистралата. Така че той ще чака на магистралата някъде. Да, след това. Ще кажа на Мария да ми изпрати лична карта. Искаш ли моята лична карта да си Не трябва. Виж в Телеграм. Виж в Телеграм дали е това, което ти трябва да съм ти пратил. 100% да се притесня. Ама да не се връщам после мога да... Няма да се връщаш, ако трябва, ще го... Това е. Да. Ала, миличка, моля да пусни личната карта. Айде, Любов. Айде. Пак искам Радо да ми потвърди, защото Радо не е напълно съгласен. Мъже. Му спускат някой парашутист. Правилно. Добре, ако искаш да ги замениме. Така е казал. И нали казах, тя има някакви 2000 души, които подават някакъв завод, имат за колелета. Мария Динова Илиева. Чакай се да я напише нея. Чакай, ще направим с един да я напише, защото тя ще е регистриран 23 МИР София. Аз трябва да подписвам. Не. Дай се още веднъж два пъти. Не се много съм Да, това е пред теб. Да.